Три неща от хубавия живот, които са пред очите ни, но много често не ги виждаме. Първото от тях е красотата на заобикалящата ни среда. Цъфнало цвете, разлистено дърво, дете, което играе с любима играчка, радостта, която изпитва всеки един от хората около нас, с които се разминаваме по улицата. Второ, това е изживяването на италианците лабела фигура. Пълното отдаване на едно единствено нещо и изпитването на пълна наслада от него, докато го правим. Когато се занимаваме с това, не се разсейваме с други неща. Действаме го със собствения си ритъм, със собствената си скорост и колкото може по-бавно и спокойно, за да усетим истинската наслада от всяка една секунда. И третото нещо е енергията. Тази енергия, която ние имаме в себе си, но често разпиляваме, даваме там, където не е необходимо и после чувстваме изтощението и цялостното недоволство, че това, което искаме, не е за нас и не се е сбъднало в този ден. Пишете ми дали това видео ви е интересно и ще направя още такива по темата.